е основата на цялото писание. Това е нещо, на което Бог ни учи. И едно от имената на нашия Бог е любов. Защото Бог е любов. Може ли да кажеш на човека до тебе: Бог е любов? И то вижте, не е каквато и да е любов. Но както каза и пастор Стефан, кой би дал сина си заради тебе? Някой би ли го направил? Има ли човек на това място, който би дал детето си заради някой друг? Няма такъв човек, нали, сестра Николет? И няма да има. Няма да се роди такъв. Но Бог го направи. Той го направи за теб. Той го направи за мен. Той го направи за всички нас. Изпрати сина си, за да може да вземе греховете на цялото човечество. Всички онези, които са били преди него, всички, които са живяли по времето на Христос и за нас, които живееме след неговата смърт и възкресение. Той го направи за цялото човечество. Нямаше друг достоен, който може да го направи за всички. Но Христос остави комфорта, остави царството и дойде в образ на човека. Много пъти ти трябва да станеш като другия, за да можеш да го разбереш. Защото когато гледаш човека отстрани, винаги си казваш: абе, на него му е лесно. Ако е на моето място, сигурно няма да се справи. Но искам да ти кажа, за да разбереш проблема на другия човек, ти трябва да влезнеш в неговите обувки. Защото отстрани всичко е лесно. Може ли една правка сега, ако я видиш долу да се разхожда, да я разбереш? Не. Но какво направи Христос? Той искаше да разбере мравката. Той искаше да спаси тази мравка. И какво направи? Превърна се в мравка, слезна, за да може да получава и да показва на мравките как да живеят и какво да правят. Ето за това Христос прие човешки образ и дойде тук на земята, за да даде пример на нас хората как ние трябва да живеем. И как живееше Христос? В охолство? Не. В снишение и в смирение. Ето това е любов. Дойде, показа, отиде на кръста и даде себе си. Вечерта, преди да отиде на кръста, застана на колене и каза: там, в самотение, остави учениците си. Вижте, всеки ден Христос се отделяше от своите ученици и заставаше насаме с Господа. Ето за това казвам, църква на Господа, че и ние трябва да имаме време с Господа. Да се осамотиме, за да имаме общение с Господа и Бог да ни дава наставление. Точно така правише Христос. Той се отделяше от всички, заставаше на колене и се молеше и получаваше наставление от Отец. И какво прави, какво му казваше Отец, това вършише. Знаете ли кое беше любимото нещо на Христос? Може ли, имате ли някакви предположения? Да се спасят души, добре. Да върши волята на Отца. Да върши волята на Отца. Бъди благословен.
Той дойде да върши волята на Отца. И за това се отделяше, за да приемаше наставление. И вечерта, преди да бъде предаден от Юда Симеон Искариотски, той застана на колене и каза: Татко, ако може да му отмине тази чаша, чашата на гнева. Той знаеше много добре какво го очаква. Той знаеше, че трябва да отиде там на кръста и да даде живота си за цялото човечество. Знаеше, че трябва да го бият. Знаеше, че трябва да премине през всичко това, през което премина. И знаеше, че това нещо е много тежко. Но той каза: ако може тази чаша да му отмине. Но чуй, каза: не моята воля, но да бъде твоята воля. Колко от нас, когато се молят, казват: Господи, не моята воля, но да бъде твоята воля? Има ли хора, които го казват? Искам тази вечер да ти кажа, че волята на Бог за тебе е най-доброто. Кажи на човека до тебе: волята на Бог за тебе е най-доброто. Ето за това трябва да се научиме да живееме според волята на Бог. Защото знаеме, че Той има най-доброто за теб, за мен, за твоите деца и за цялото ти поколение напред. Той има най-доброто за всички нас. Но вижте, Библията казва, че в този момент, когато Исус се молеше, пота му стана на кръв. Пота му стана на кръв. Но Отец знаеше, че Исус беше изпратен, за да даде живота си за всички нас. И Той го остави да го направи. Той остави, за да го направи. Христос отиде на кръста, даде живота си, но вижте, чрез възкресението на нашия Господ Исус Христос, Той позволи всички ние, повярвали в Неговото име, да бъдем един ден при Него горе на небето. Той взе ключовете на ада и на смъртта. Той победи дявола там на кръста. Той казва: дяволе, ти нямаш вече власт на човечеството, защото аз дадах кръвта си заради тях. Аз ги изкупих с моята кръв. Ето това е любовта, съвършената на Бога, която Той направи за мен и за тебе. И ние днес сме изкупени. Кажи: изкупени. Чрез кръвта на Исус. Халелуя, благословен да е Господ. Това е, което Бог ни учи да обичаме Господа на първо място в сърцето си, както каза и пастор Стефан. Защото обичаме ли Господа, ние няма да го нараняваме. Обичаме ли Господа, ние няма да вършиме лоши неща. Обичаме ли Господа, ние ще стоиме далече от греха. И ще спазваме Неговите повеления, които Той ни остави. Любов на първо място и трябва да имаме страх от почитание към Господа. Да имаме страх от Господа. Ето това е, което ще ни помогне да бъдем винаги близко до Господа.